Библията казва в Исаия 40:31. Но онези, които се уповават на Господа, ще подновят силите си. Ще се издигат като орли, ще тичат и няма да се уморяват, ще ходят и няма да отпадат. Бог иска да знаеш, че без значение колко тежко е бремето, колко дълъг е пътя или колко дълбока е горбата, не си предопределен да го носиш сам. Когато възложиш надеждата си на Него, силите ти ще се подновят. Ще има моменти, когато ще ти се иска да се предадеш. Пътят може да изглежда невъзможен, но помни, Господ е твоя сила. Той не е само източник на сила, Той е източникът на твоята издръжливост. Като му се довериш, ще се издигнеш над всяко препятствие. Като орел, който се рее свободно над бурята, без тежестта, която те спира. В твоята умора Той ще ти даде сили да тичаш без да се изтощаваш. Когато се чувстваш слаб, Той ще те изправи да вървиш, без да се препъваш. Ключът е да възложиш надеждата си на Него. Не на собствените си сили или на обстоятелствата, а на единствения, който вселената в ръцете си.